За всички семинари, организирани в рамките на трите фестивални дни на фестивал Вълшебна Ия. Без вас не би станало това красиво и нещо уникално. Трето, второ и първо място. Победителките. I would like to thanks to Professor Hassan Khalil. Mohamed Shafi. Orin Masir. Naila. And Milena Nalbak. Трето място. Илина Ковачева. Violetta Volcheva! Първо място! Елена Искандарова! Thank you.
Имаме удоволствие ние да се партиципете вие и България. Браво по мини, браво по ол. And the other part of Mimic is Elena and Tanya. And more girls, and more beautiful girls, and more clowns, and more clowns, and more gowns. Thank you very much for giving me the mic. Thank you.